Мигрантите и повече средства се отделят за тях, отколкото за бедния и страдал български народ. Вие си правете извода правилно ли е или е несправедливо всичко това. Нашата формация, фолклорна формация Детелина Величка Трушева с ръководител Емил и Петя ще ви представи няколко песни и искам да ви кажа, че това лято в Свищов ние завоювахме два златни медала. 2010 на Копривщица още един, да сме носители на три златни медала. Браво!